K15! Блажо, най-битна ствар у живото е, разбираш, да пазиш сам, да не си го накъцаш, разбираш. Друг, ако ти го накъца, друго е, разбираш. Шут, знам, що зборуиш. Баш за тоа е добро што го изместија воа ден на дрвото. Аман да имаме още еден неработен ден, да можеш работа да си потераш. А иначе, одам вчера тука у Дукано, влевам, викам, добър ден, добър ден. Леп имате ли? Викам, нямаме леп. Боже, разбираш. Денеска пак одам тамо, добър ден, добър ден. Леп имате ли? Викам, има, вика, черешен. Това е, разбираш, че не може. Ай, сечи, разбираш, сечи. Иди, човеци, бе! Абе, шо правят там на това дърво? Абе, нега сечи гранката, бе, ало! Кипадната долки с кърща и двойцата. Мори, мани се тука, ти че ми кажуваш на мен. Ти ли не разправяш една шо да правиме тук и злато хобе си имаме? Сечи, брат, сечи. Колко години воя, мани ми се тука, айде, женска главо. Глупости траскат. Чекай, полека, чекай, разбираш. Ох, чекай, дай. Дай, опа, чекай малко. Ох, опа. Ох. Блажо, ти ако говориш, аз още не можем да верувам от тази работа, разбираш. Па що да не веруваш? Да му се случеше на некој на дудя коска да се деси, да не веруваш, на твоя коска се случи. Море. Да не веруваш, постоя ти работа. Ево, ова пророчицата ще беше. Манията е баксус, бе! Манита бега там... Абе, че изкористаме за да пита. Госпожа, чакай малко, че питаме се едината да ти каже коя... Мания, со пророци, некам нищо да си имам у живота, разбираш. Абе, да ти каже коя че се оженеш. Госпожа! Чекай да те питам. K15!